Well, I mean, a film score is essentially an audio musical dialogue that happens underneath. Филмовата музика всъщност е аудиомузикален диалог, който е преплетен с диалозите и с действието. Тя подсилва емоциите и всичко останало, което се случва в един филм. Най-важното за композитора е да се свърже с картината, защото има много композитори, които имат умението да правят музика, но не притежават способността да се свържат с кадрите, а това е най-важното. В лятната програма на Академията за филмова музика се събират композитори от цял свят и ги обучаваме на това изкуство. Има 24 студенти от 13-14 държави. През годините сме имали възпитаници, които в момента работят на професионално ниво. Имаме и носител на Грами, който е бил част от програмата. Радио Варна предлага идеални условия, местоположението е страхотно. It feels so powerful and just seeing it in real life because of course a MIDI mock-up. Толкова е силно да чуеш собствената си музика, изпълнена от оркестър. Усещат се частотите във въздуха и всички вибрации. Това са неща, които няма как да усетиш по друг начин. Аз ги почувствах с цялата си душа. Моята мечта е да работя по музиката на романтични комедии или драми. Това са любимите ми филмови жанрове, особено когато става въпрос за музикалната част. От емоционална гледна точка можеш да оцениш музиката по-добре, отколкото в един спиращ дъха екшън. За първи път съм в България и много ми харесва Варна, особено крайбрежната част. I always loved film and always loved writing music. Винаги съм обичал киното и винаги съм обичал да пиша музика. И за мен е логично да съм в тази академия. Сред любимите ми композитори са Джон Уилямс и Майкъл Джоакино, но особено много харесвам музиката в видеоигрите и там виждам бъдещето си. Естествено, не бих отказал всякакви други предложения. Не е необходимо да си гений, за да пишеш филмова музика. Трябва да си съпричастен с зрителя, да имаш идея какви ще са чувствата им, към какво се стреми режисьора. Така че тази емоционална емпатия е много важна, защото успешният филм е този, който предизвиква в зрителя чувствата, които иска да предаде режисьора. Обичам Варна. Бях чувал за нея и преди това, защото майка ми има приятелка от града, която живее в Луизиана. Любимата ми част от деня е да сляза от хотела към Радио Варна и да се насладя на атмосферата. Интересно ми е да смесвам традиционни и класически инструменти. Дори това ме провокира евентуално да се върна в България да записвам. Много харесвам музиката във филмите на Мартин Скорсезе, например «Шофьор на такси». Филмът е пълен с насилие, а музиката е класическа и се съчетава с джаз. Това обогатява звука. Харесвам всички филми, които се запомнят не само заради самите тях, но и заради емблематичната музика. Ако има саундтрак, който бих искал да съм написал, това по-скоро ще е списъкът на Шиндлер. Конкуренцията в тази индустрия е убийствена. Трудно се пробива. Могат да ви пратят сцена от филм и имаш не повече от две вечери да напишеш музика за нея. Продуцентите въобще не ти се обаждат, ако не си одобрен и няма как да разбереш какво си сбъркал. Но това не трябва да отчаива композиторите. Това се опитвам да им втълпя. Трябва да се изградят една стена, в която отказите да се блъскат. Моят съвет към младите композитори е да следят всички големи фестивали. Да гледат кои филми се представят добре, кои са победителите, за кои заглавия се говори. Да се направят списък с имената на режисьори, чието кариери трябва да следят. Ако работите в София и смятате оттам да започнете кариерата си, можете да потърсите среща с български режисьори, дори и в някое кафене. Понякога дори трябва малко да ги преследвате. Например, къде си пият бирата след обед и да отидете на това място. Останалото е чар, късмет и магия. Радио Варна има голямата техническа възможност и не случайно ние сме избрани за провеждането на тази академия тук. Радио Варна има добра база на европейско ниво, много добре обезпечена, с
микрофони, които винаги е удоволствие да видиш големи имена в този бизнес, които когато ни гостуват, така забелязвайки какво притежаваме, са много възхитени, дори бих казал. Някои и ни завиждат. Имал съм колеги от Австрия, които са идвали, дори са ми предлагали дали не може да направим нещо с нашата техника.